Добър ден, драги зрители! Днес ви правя поредното видео, защото аз лично съм супер разочарована. Хората се чудат защо всеки втори е болен с рак, защо децата са ни болни, сополиви, с вируси и винаги обвиняваме някой, че е изхвърлил от самолетите разни вируси, бактерии. Сега, вижте, това е река Лом. И това е моста, по който минава влака Лом-София. Забележете отсреща как е дошъл някой и си изхвърлил битовите отпадъци, пластмаси, дрехи и мърсотия. Направо ми се плаче. Плаче ми се, не знам вие как се чувствате, смешно ли ви е, но трябва да има глоби, трябва да има строги наказания, ако искаме да се оправиме. Довиждане!